си колко такива бутилчици, всички знаете, по 500 мл трябва да изпиете. Колко от вас пият толкова вода? Момчетата пият ли толкова? Че да, 4 литра. Браво на тебе! Сандвич, придружено с чаша мляко, на обяд супа с някакво основно ястие или десерт. Промежду тъците ядете чипсове, снаксове, като отидете някъде сигурно си позволявате и хамбургери. Вечеря, консуматори, не знам, тук наблизо в училище имате някаква лавка или магазин, който голям може да бъде бизнес, който да се изхранва с вас, но това нещо премерено или по-скоро превърнато в вода са около 2000 до 4000 литра вода. За всеки един от вас всеки ден е необходимо това. Например, за по-нататък ще ви дам, че по канализационната мрежа се губи много голямо количество. Значи за град като Варна официалните данни са около 70% от чистата питейна вода, която от язовира е пречистена и трябва да стигне вече до хората в блоковете или в обществените сгради, в училищата, примерно при вас, или в болниците. 70% от тази вода, които пък вашите родители плащат, тя вече е безплатна. За производство на 1 кг памук са нужни 8000, 9000 или 10 000. 10 за един чип дън. 11 колко памук има и там други елементи са свързани. 9. Добре. А за избояването на една млечна крава 80, 100 или 120? 100. Млякото колко беше една чаша мляко? 200 литра. В такива единици говорим и на 100. А за кравичката 120 литра всяка време. Добре. И за напояването на 1 квадратен метър сезонна маса тук, в градинката или тук във вашата градинка в училище, или в тревата. Добре, или Цветенска? 7, 12 или 17 литра? 17. 12. Ами зависи госпожите колко обичат цветята, които гледат. Добре, ами с тази се справихте много бързо и сте изключително били значи не били с много вода, били сте с активна мисловна дейност, когато съм ви обяснявала всичко в този слайд и когато ви казах да обърнете внимание, сигурно сте се разпределили. Първия ред, първата маса, втория ред да запомнят. Разпределите ли се така или не? Добре. Сега първо искам да ви кажа, че 29 март, тук на няколко момчета обсъдихме вече, един друг, така да се каже, стимул на общността да направи нещо във връзка с опазването на природата като цяло. Това са онези 60 минути, те все още не ги разтръбяват като информация, но това са онези 60 минути, които ние можем да предоставим на природата, като облегчим от използването на електрическа енергия. Така че тази година денят е обявен за 29 март, т.е. малко преди да сменим часа